Моля кучета с номера 19, 20, 21, 22, 23 и 24 да заповядат на ринг. Това са кучета женски, клас открит. В клас открит могат да участват женски кучета над 15 месеца. Сега искам да направя едно обяснение за това, което съдията спомена, че е малко по-късно за предишното куче. Далматина трябва да има пропорция 9 към 10. Като тази пропорция 9 към 10 е от точката, височината на холката до края преди опашката, което се отнася към височината от земята до холката. Холката е тук, където свършва врата и започва гърба. Петгодишна чернокочкована женска с добри размери. И могла да бъде малко по-здрава. Съжалявам, не мога да ви превеждам всичко, защото просто не чувам всичко. Съдията гледа всичко, най-дребните детайли, които са важни за породата. За вляване, постановка на крайници, дължина на опашката, мускулатура, костна система,